Barane, a barana, sto pažiaca. Ja pramak sto pažije, babe, babke, ale... To penci ima. Ja barane, ja pramak автостопuje. Kad ti kada praviš автостоп, pravi Čas si pravi ako bukata. Ja gledajte, ženata na prostitutkата. Čas si pravi. Ajde. Майко му да има, баране, го направи. Пивалта медико, ще умра. Кой ме слуша, бе? Я, баране. Аз те кажа на тати, бях от кара. Ще се кажа на тати, аз знаеш. Телефона вляза в пералната. Катарица на знаеш. Баба, вляза, що не тваря? Оте! Оте на слънци, бе! Оте на слънци! Ба, не вика! На слънци, айде! Чиклака, чикта, чиклака, чикта! Чиклака, чикта, чиклака, чикта! Я правя малко, бе! Хоп, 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 хоп! Чиклака, чикта, чиклака, чикта! Хоп, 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 хоп! Чиклака, чикта, чиклака, чикта! Хоп, хоп! Чакай, поръпи! Ходим вие проститутката. Аз се качвам нещо. Намери цигари, виж ли? Намери цигари, бе. Кой има там вътре? Гледай, товара! Много си сява, Виж го! Виж го! Я! Само дишам! Брат, една котка! Аз! Габриел! Много добре! Габриел! Те, ебамта! Ти, твоята камера неба! Мусима! Камерата му неба! Мусима! Ти кога си? Ой, путката! Дай баля, удари! Пада телефона, пера! Пада телефона! Знай ти ба! Едно се засилвам и ще отваря горе. Ай, готов, дай! Това е най-добрият номер. Снима си, бе! Баране! От колко време спиш, бе? Това само спа, посак! Кука беби нана, кука беби нана, кука беби нана. Laura, hola. Я ми приеш. Дани, махни оттам, Дани, махни оттам. Аз ще се правя. Сега се едно ще снимай сега, се едно ще първо това. Хайде, баране! Баране, дай повторение! Дай повторение, баране! Я! Какво смееш, бе? Баране, кой бата, бе? Пичката. Додос! Я падай, бе, бати майка.
oko mene, ajde. La, čekaj, barama na. Nigu, čekaj, ja go dušu te. Drži go te. Bez nužda da praš. Ajde, čekaj, le. Na barane. Sнимай mene. Barane, da praška nisu, to će praviti. Итак, това се време да се прави за по 2 години. Опа! Чакай, видно! Този номер е много страшен. Къде ме е телефона? Уй! Жоба ми. Дай. Този номер, виж. Баране! Баране, май ти няма! Здраве ти, ма! Баране! Ти не ме убиш ли скажу? Баране, ръката! Дай! Ya paka barane, ya kasa. Ya yin gaza barane. Barane ya kasa. Ya yin gaza, ya yin sapat. Şimdi de fura. Boris. Satış kasa. Barane, da ne suliš kamerata, Viš ko napravi! Toma! Ja! Ne. Ja snimaj. Ja to snimaj. Давай, bari otkasa. Toma. Viš. Viš klanec, viš. Čakaj. Viš klanec, Viš klanec, viš. Snimaj mene. Viš ja. Posti vojnata! Posti kaneta! Čas stavljam kontejnera? Arve, grave! Ote nas oci! Da se biti se mare, ej! Ajde. Ko prati nas dvemo ta peraze. Peraze, otka. Ajde, bo majte. Da. Ja ću meri najsiljen udar. Prosto, da ću. Čakajte, ej! Čakajte, ej! Ja tučka. Da najsiljen udar. Čakaj. Čakaj, ja. Skoro. Vidim, če barak se odsapa. Да, малко да снимам. Чакай. Дай на него да снимам. Я да снимате. Крутката на мечката. Чакай, аз сега, Дани, аз мога да баран. Дани. Проститутка. Дани, кажи, какво трябва е? Проститутка. Prostituta. Oye, chicos, ahora vais a ver a mi antigua novia que era una prostituta. Mi antigua novia otra vez, que era prostituta.